Така, здравейте, колеги! Двама-трима души ми писаха, върнали са гълъба от Силистра. Ето го. Гълъба от Силистра се прибра благополучно вчера вечерта. Както знаете, бе пуснат 19 часа и 10 минути от Силистра, 220 права линия, гълъба единично пускане. Ето го къде е, женска, която естествено ще влезе и заслужи място в отбора на Бати Пешо. Тази година един път е пускана само на 17 км. Повтарям, тази година, вече сме юли месец, има една единствена тренировка, 17 км и директно се пусна в Силистра. Ето я, гълъба е тука. Така че, колеги, уникална женска. Естествено рискувах я. Ето. Но няма как. Знаете много добре, че в Шаново госпожици няма. Не се гледат. Ето е гълъбчето. Така, повтарям, вчера, поне аз като се прибрах беше тука. Сега в колко часа точно е пристигнала, не зная. Но девойката е тука. Естествено, че са кефя. Като знам как се скача Балкана самичък. Но гълъбчето успя. Прибори се. Повтарям, 17, една единствена тренировка има. 17 км тази година. Браво! Така че Тим Шаново с още един гълъб се увеличава.